Грискенас е добре позната гимнастичка. Тя е идвала в София, участничка и в световното първенство през 2018. Много моля, ако видиш някой изключителен елемент, да обърнеш внимание на всички нас. Да. Нека се насладим на нейните композиции. Ето това е нейният комбиниран пирует, който тя изпълнява. Добре изпълни. Тук имаше един лек подскок. Пируетът ще бъде зачетен до подскока. Добре изпълнено съчетание, без видима груба грешка. Имаше някои моменти, в които тя според мен поспести някои от критериите, които и бяха заложени в улавенията, но като цяло се справи много.